от 15 до 18 август. Правят, ще се превърне в едно много интересно място за девета поредна година. Провеждат се Моцартови празници, правец 2013. Тази година са с участници не само от България, но от Италия, Канада, Израел и Косово. По-хубавото е, че не само оперни изпълнители. Нали така, госпожо Ангелакова? Да. При нас е Христина Ангелакова, която освен излишно да ви представим като оперен вид, вие сте и артистичен директор на... Основно това правите. Да. Никола Коцев от известна група Кикимора, както и Цветелина Василева, също оперна певица. Добре дошли. Здравейте. Какво е по-различното от тази година? Знаем, че за втора година се провежда на открито. Което да, е... на брега на езерото. Mm-hmm. Мечтата и желанието ни беше да бъде в езерото, защото... В езерото. Да, Цветелина би могла да разкаже, защото тя единствено между нас е, от нас е пяла в Брегенц, на фестивала, където прекрасно това място на сцената, която е в езерото, но това е друга тема, да кажем, да разкажем за нашето. Но аз наистина това ме накара да предложа на организаторите, ако може да се направи във водата. Не можа да стане, защото до година има технически трудности някакви, но пък все пак се приближихме. Съвсем на брега сме. Тази година какво е различното? Тази година доскоро беше само Моцарт. Той така е учреден фестивала. Но тази година аз не знам фестивал, който се уважава световен, защото ние се равняваме. Поне се стремим да бъде той все по-качествен и по-авторитетен фестивала. Цял свят чества 200 години от рождението на Верди и 200 години от рождението на Вагнер. Така че... Същото откриването е с Аида. С Верди, с спектакъл. Доста мащабен спектакъл, колкото разбрах, около 200 души. Да. Инструменти, хор, солисти... Да. Не можахме да... Камилата не можахме само да подсигуриме. За всичко друго стигнаха парите, за Камилата не стигнаха. Но ако говорим за Аида, смятам, че имаме един превъзходен състав. Ето тук с нас е Цветелина Василева, която ще бъде Аида. С тези кадри само да кажа, в момента правим нашите зрители съпричастни към атмосферата, в която протича този фестивал. Така наистина имаше един кадър към езерото, изключително много е красиво. Приятна атмосфера. Вашето усещане какво е като участник? Ами за мен предизвикателството тази година ще бъде не само, че аз съм от този край, аз съм от Етрополе, който се намира само на 12 км от Правец, но и най-вече музиката на Верди. Почетохме и госпожа Ангелакова също, организацията почете един от най-големите световни композитори. Лично, в личен план, Верди за мен е... нарицателно, защото и моята кариера, Христина може да потвърди, мой дебют в Софийската опера беше с Верди в Бал с маски, в Ковен Гарден пях Отело от Верди, международният ми дебют в зад граница беше с Трубадур в Сан-Франциско, след това в Метрополитън пях Травията, след това Трубадур и така нататък, но конкретно за Аида. Това е една от най-хубавите опери на Верди. Както разбрахте, тя предполага и пишност, за това трябват и средства, разбира се, но винаги ще се намери за средства, ще се намери за едно такова прекрасно преживяване. Приканвам хората, които така са лъйци в това отношение, нали, не са ходили на опера, да дойдат да видят за какво става въпрос. Това е една вълшебна музика. Аз искам пак да се само на колегите да кажа да върнат този първоначалния кадър, който беше с езерото. Аз мисля, че дори само тази гледка може да накара човек да отиде на това място. Тук преди да вземат хората, разбира се, местата си, зрителите. Аз какво може един, извинете, че ви прекъснах, китарист, цигулар, композитор и аранжор да допринесе за доброто така провеждане на този фестивал? Чакайте сега, това е заслуга на фестивала. Да присъства един такъв голям музикант и рок, и изпълнител, и аранжор. Опитах да поставя събитието над трима ви, защото и тримата работите за него. Не, защото просто това смятам, че ние се гордеем с едно такова присъствие тази година на фестивала. Какво е вашето участие? Ето за този кадър говорех, за ето тази гледка, планина, езеро и музикален фон. Извинявайте, че ви прекъснах. Аз благодаря за високата оценка. Аз имам едно изработено амплуа да работя с симфонични оркестри и да съчетавам в симбиоза класическа или симфонична музика с рок музика. И с нетърпение очаквам събитието, защото
не съм чувал до сега да се комбинира подобен репертуар с рок музика. И чия аранжимента? Аз ще аранжирам за рок групата, като това естествено представя доста трудности, защото начинът, по който моя подход трябва да бъде съгласуван и с диригента на цялото събитие, и с техническите възможности, и с естетическите изисквания на поръчителите, на госпожа Ангелакова, на самия диригент, какво е възможно, какво не е възможно. Това е основната трудност на моята задача. Знаете ли няколко от известните имена, госпожа Ангелакова, които тази година ще изявят на сцената? За тези, които обичат операта в България и не само в България, аз затова започнах с името на Цветелина Василева, защото за нас тези певци са етикет в световната оперна сцена. Други българи, защото тенор е... Той е от азиатски происход, но с канадски паспорт, Марио Чанг. Мецо-сопрано е италианка, Анна Мария Кюри. Амонастро е Кирил Манолов, Рамфис е Диан Вачков. Диан Вачков също е един от нашите млади баси, които, мисля, че така световните сцени го имат често като гост. Така че диригента е италианец, да. Също Джованни Ди Стефано. Имаме един великолепен сценограф италианец Салваторе Русо. Сред рокаджиите има ли много почитатели на операта? Ами, не мога да... Не знам точно, но много от съвременната, или не съвсем съвременната, но музиката на 80-90 години беше белязана от едно предпочитание към класически хармонии, класически ладове и така нататък. Доста групи китаристи най-специално са творили в стил, който съчетава класически приеми. Но самия формат, според мен, не бива да бъде да ограничаван към любители на класическата или оперната музика, или любители на рок-музиката. Той е формат, който с оригиналността си и с уникалността си ще бъде достатъчно интересен и зрелищен за всички, които обичат музика по принцип. Опишете ни атмосферата в Правец. Опитам се да си я представя, особено с този джаз-рок привкус, който придавате на едно класическо изкуство. Може би вие сте виждали като по-малка този град, с какво той е по-различен през последните години. Ами вижте... Казахте, че сте от този край. Бих казала, така с гордост бих отбелязала, че последните години този край, дори моят роден град Етрополей, частност и Правец, много дръпнаха напред. Въобще промени се инфраструктурата, построиха се много нови неща, някои неща се реновираха. А в тези 3-4 дни с какво е по-различен Правец, например? Как бихте го описали? Ами аз специално сега не идвам от Правец, аз ще гостувам. Ще гостувам, но тъй като така общувам с мои близки, с ученици, така всички са приповдигнати, очакват с нетърпение това, което ще се случва. И вижте какво. Фактът, че ще бъде сред природата на езерото, тази ерия, щях да кажа, това място е много красиво, предполага за едни приятни преживявания. И ние ще бъдем само така в услуга на хората да се преживеят нещо хубаво, да се почувстват по-добре, да чуят хубава музика. Да. Какви посетители привличате обикновено? От всички възрасти ли са те? От всички възрасти са, да. Аз исках само да отворя една малка скоба, че във втората вечер има симфоничен концерт, на който гостува един млад наш диригент Росен Гергов, който също е свързан с фестивала в Брегенц, и един великолепен пианист Виктор Голберт от Израел. И Софийска филхармония. И Софийска филхармония. Третата вечер имаме гостуващ балетна трупа от Италия, Балетто дель Суд, които идват и гостуват с един спектакъл върху Моцарт. Казва се Моцарт, Чудото на Европа. Имаме в същия ден едно матине за деца, детска опера Бастиен и Бастиена с реги смесен с Моцарт, хип-хоп с Моцарт. Гледали сме да отвориме по различен начин различни врати, за да влезат в Моцарт децата, младите,
защо не и по-възрастните. И завършваме с този концерт на площада в Правец. Да. Моцарт, класика, рок и джаз. Да. А значи, миналата значи, година доста... правихме само класика и джаз и Мишо Йосифов Сикстет правиха аранжименти на Моцартови увертюри, симфонии. Милица Гладнишка пя някакво умопомрачително изпълнение на Царицата на Чардаша. Тази година правиме вече, прибавихме и рок. И за мен, според мен ще бъде много интересно, защото публиката може освен да види това, тази, извинявайте, че ще използвам една дума, но тарапана на сцената, защото ще има симфоничен оркестър на Русенска опера. И има хора на Русенска опера, който ще пеят почути хора на Буко и така нататък. Има този рок аранжимент върху циганския хор от Трубадур. Има едно рок, с рок аранжимент арията на Херцога в изпълнение на Рафи. Има джаз изпълнение на Елдъс Ибрахимова. Така че... Ако сега има живеете... и Вагнер с рок аранжимент. Аз бих искал... Сега виждам, че живеете с, така, с предусещане на предстоящите дни. Но ако накарам артистичния директор Гелакова да се размечтае, как вижда тя след 5 години, освен че сцената ще е в средата на езерото? Средата, определено. Да, това си сигурно. Разбрахме се вече, че до година няма да бъде за да езерото. Е малко по-големичко да е. Ами просто да стане малко по-голям фестивал, може би една повече седмица. Хора. А и повече. Мисля, че една седмица е необходимо, защото той би могъл да се разнообрази. Първо задължително да има и една друга още опера на Моцарт. И по принцип ръководството на фестивала така взе решение. Фестивал освен Моцартов, той така ще се казва, но да има винаги да се отбелязват и годишнини на големи композитори. Почти еретичен въпрос, но как ви изглежда тази културна програма? Няма как да се изолираме от ежедневието. Как ви изглежда на фона на това събитие, на фона на нещата, които се случват в държавата в момента? Имате ли едно усещане за изолираност в тази... А също би могло да бъде мотив за някой да дойде в Правец? Да се откъсне от тази идиотска реалност, която живеем. Аз вече давам оценка. Изкуството не е политизирано или поне не познавам хора, които искат да го политизират. Ние правим това, което трябва да правим и естествено ние сме професионални музиканти и прегръщаме една чудесна идея като този фестивал. Естествено политическите събития са нещо съвсем различно. Доколко е бягство този фестивал? Разбира се, че е бягство, защото хората, които искат да се насладят на изкуството, ще дойдат, правят се близо. Аз не виждам връзка между политическата ситуация и изкуството. И по-добре. Аз също си мисля, че няма да се отрази, защото човек, който обича това изкуство, си мисля, че в никакъв случай няма да пренебрегне това, което му се предлага за тези 4 дни с тези изпълнители, да просто да го пропусне. То няма да се повтори, до година ще бъде друго. И човек не бива важните моменти, колкото и така пресилено може би да звучи в очите на някого, да изпуска хубавите моменти в живота си, защото те първо не се повтарят. Да, идват и други хубави, но хубаво е да могат да изживеят, когато им се предлагат. Благодарим. Пропуснахме ли нещо да кажем важно за тези 4 дни, защото... Ако не сме, то тогава те са 15, 16, 17, 18. Моцартови празници правят от Мик Джагър има днес рожден ден. Останете с покаяна низрум, за да... Няма как да го поканим.